Тук представя. Нещо си гладен? Хайде, Поли, правиш на те. О, браво, мамо, браво. Опитайте крупка и топящ се в устата крекер. Обещавам вода. Всякъде, по всяко време. Опитай сега новия тук с млеко. Ох! Антистатичен ефект за ефирност на движението. Дълготрайни аромати, които ще дълбат. Прави дете, капачката оттам. Не. Всичка си ние. Ще го драска ли? Няма, мамо. Избяга. Да. Я се усмихни. Дай една целувка. Ей, Тео. Кажи, мама. Виж Тео къде е, мамо. Чакай, че. Айде да те снимаме каква се сърдит. Айде, ла гледаш, айде. Виж къде е Тео, мама. Къде е Тео? Я му кажи Агу. Му кажеш ли Агу? Това каза, той ли каза? Айде, стига толкова. Много искаш да питаш.